Тази медийна атака, която чувам, че се провежда срещу мен, има за цел да омаловажи моята дейност, в същото време да оправдае бездействието на Общинския съвет, който се случва от 20 февруари насам. От 8 проведени сесии, само една е редовна и всички сесии се занимават с решения, които в повечето случаи биват връщани от областен управител или са в съда. Смятам, че пресконференцията е провокирана от уволнението на една моя служителка, респективно техническия секретар на председател на Общинския съвет, една от двете, което беше извършено в четвъртък след обед и е извършено по всички правила. Взели сме от ТЕЛК решение, взели сме и от Инспекцията по труда разрешение и е връчено по надлежния ред. Разбрах, че ни обвиняват за изчезнали печати, за възможност за подменяне на решения. Това е крайно несериозно. Смятам, след като се запозная с пресконференцията, да подам сигнал към органите за заблуждаване на общественото мнение.